Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес съм с Алекс. Здравейте! What a wonderful... Днес с нея ще направим йога чалендж. Много от вас искаха такова видео да направя и затова я поканих да го направим заедно. Както виждате, сме облечени с моят мърч, който излиза на 25 февруари, така че можете да последвате инстаграм страницата, за да изпуснете премиерата. И също така няма да е лошо да последвате и нашите инстаграмчета, които ще ви се изпишат отдолу. И имаме 8 пози, които трябва да повторим. В момента се намираме в залата, за да имаме повече пространство, така че... Да започваме. Имаш нещо да кажеш, какво очакваш от това видео? Да се счупим или какво? Не съм видяла всички пози, но според мен ще се справим. Но според мен ще е много смешно обаче. Алекс, между другото, също има YouTube канал, за който можете да се абонирате, защото тя снима много интересни видеа и скоро ви очаква и видео с мен, така че можете да се абонирате. И за моя също няма да може да се абонирате, нали знаете, да, много съм скромна. Няма какво повече да кажа, нека започваме с видеото. Почваме с тази поза. Добре. Кой ще е отдолу? Както кажеш. Давай аз да съм. Давай да съм. Първо, ако искаш, стъпи. Няма никакъв шанс да се кажеш. Не, аз ще дигна с едната ръка, докато се държа. Добре, ама трябва да съм обратно. Да, чакай сега. Давай, стъпи първо. Сега ли си? Да, мъдръж, ма хубаво мъдръж, ма хубаво мъдръж. Чакай сега, на 200 колена. Да, давай. Ама не съм. Чакай. О, не, не махи. Чакай. И ще първо наобратно да пробваме. Е, така по-после да се завърца. Ами да, защото... А как ще се завъртиш? Дали, дали ще ме издържиш? Давай. Eventually. Да, добре. Стоиш ли? Стоиш ли? Да. А ти как се избраеш с 50 кг отгоре? Чакай. Държиш ли се? Да. Добре, може сега стана по-хубав баланс. Ама сега трябва да си пусна ръката как. Чакай. Добре, ако застана някакви си така. Не, заставай. Ето. А как да си пусна аз ръката сега? Абсурд. О, падам плавно. Добре. Добре, нека приемем, че сме я изпълнили. Да. Еее! Слизай. Една точка за нас. Абсурд, да го направя наобратно. В смисъл, ако искаш да пробваме... Ама не, виж, че то някакси се опува. В смисъл... Добре, чакай сега малко, стои. Добре. А що си го спогаш този крак така? Защото ми е по-лесно. Дай го нагоре малко. Чакай. Много зле, човек. Чакай, готов. Ще разтегнах. Добре ли си? Да, добре съм, спокойно. Също убия тука, идеята ми ще бува. Чакай сега. Добре, дай, аз му хванах цаката, въпросът е, че не знам защо не мога да... Оле, давай. Чакай. Така, дай ръка. Ух, добре. И сега какво? Сега трябва да дадеш това другата ти ръка. Абсурд. Направихме го. Край, това беше. Добре, ами ако искаш пробваме, ама според мен няма шанс. Аз не хочеш, ще паднеш върху мен просто. Няма шанс. Но ето, стана. Еее! Ся. Нищо, следващия път. Ся тая. Това е добре. Това е добре? Да. Това е добре. И ще аз съм долу този път. Да те държа. Заповядай, няма проблем. Добре. Добре. Така. То това просто да ставам така и... Аз си мисля, че ще убия косата обаче. Няма. Така. Какво? Да пробвам? Значи, виж, аз това съм направила с една приятелка. Трябва да ми се да хванеш първо тук и тогава да си качиш краката. Добре. Давай. Държиш ли се? Да. Давай. Ама трябва да се отстъпнала ли? Да. Бреш. Мисля, че е готово. Брой до 5. 1, 2, 3, обаче. 5! Yes! Дайте. Дай. Това ако искаш. Добре, аз просто го виждам. В смисъл, изцепали. Не. Тук ние не се държим реално, само горния крак държим. Да, аз държа твоя ти моя. Да. Аз не съм отзад или ти отзад? Не знам, то ще е тази. Ето ние двете сме отпред.
ти сам. Да, ма виж, на това да. Така. Както кажеш. Да, да те държам двата. Че това трябва да се прижди като на мен. Чакай. Добре. Така, чакай сега. А кой крак ми е? Този крак твоя. Ми е тук. Това крак горе, горе. И моя горе. Давай първо твоя. Добре. А чакай, не трябва да снимам по-близко. Ние хващаме ли се? Да. Имам чувство, че ще се подхлъзна, не за друго. Давай. При мен трябва да сме малко по-събрани в долната част. Добре. Дай пак, че не загубих. Така. Чакай сега. И? Готова ли си? Дръж се, чакай. Ето! Е! Чакай до пет! Падна ми ръката. Дай пак. Ема да съм бъл. Чакай до пет. Дръж до пет. Добре. Защото ми се хлъзга чорапите и... Давай. Така. Добре. Едно, две, три, четири, пет! Стана. Просто да видиш чак на финалата. Знаеш ли сме? Едно към едно. Едно към едно. Сега ще видим добре. Три за нас. Нула за йогата. Това е малко наполовина, ама айде. Две и половина за нас, половина за йогата. Това е много яко. Само ще трябва да разпределим частта. То, който е отдолу, трябва да съм аз. Що? Защото тук, като седя така, след това ти трябва да ме повдигнеш с краката си, които трябва да ги сложиш ей тук. Аха. Реално тежестта идва на този, който е отгоре. Аха. Разбираш ли? Разбира. А този това момчето е отгоре. Да. Ясно! Направила съм го заради това. Трябва да му хванеш цаката, иначе е много лесно. Добре, ама ако давай, сядеш. Е много трудно. Така. Окей, чакай сега. Ела на самото искаш. Няма да седнеш. Да, там. А ти със събрани крака ли трябва да си? Ето така мисля, че трябва да бъда. Да мога да държа. И слушай, трябва да хванеш ей тук, където са клешките. Трябва обаче да си ми на края. Чакай. Да, така. Да. И сега, явиш, ще ме хванеш. Да, но клешките трябва да хванеш гърба. Така ли? Да, някак си е и така. Може би трябва да се по-навън гръб. Да, аз заради това. Чакай, е така. Ама трябва тук гърба, защото ти не ще... А, точно. Аха, аха. Разбра ли? Добре. Държиш ли? Да, държа. Чакай, чакай само я да се пусна. Ама трябва да ме държиш с краката отзад. Държата, ти като се отпуснеш ще ме държа, да. Сигурна ли си? Да, давай. Готова ли си? Да. Не. Давай, давай. Много си надолу. Чакай. Да дойде към теб ли? Ами. Я дигни краката малко. А, така. Чакай. Не. Ти като се отпуснеш ще стане. Няма. Да. А, давай. Готова ли си? Да. Давай. Ще паднем. Давай. Трябва да разпределим. Чека някакъв катапулт. Трябва да разпределим частта по-равно. Разбираш ли за ръкомесец? Не мога ли. Ей, сега ще стане. Това става, защото клипчетата се разведи. Къде, защото я смедях. Схвана ли го? Схвана го, да. Да. Просто... А! Добре. И сега трябва да ма... Знаеш какво? Първо аз трябва да... Давай, дигай се. Чакай. О, не, пак не ще нямаме баланс. А, да. Давай. Трябва да ме държиш. Ако искаш да е наобратно. Като фью! Трябва много да ме... Ами трябва, ма... Айде, пускам ли се? Просто като някаква ракета, човек. Пробай ти, пробай ти отгоре. Чакай се. Така. Добре, не знам защо. Държиш ли ме? Така. Не, не ще мога да ти хвана. Трябва да си изпъната, не така да подгол. Чакай сега. Става ли? О, я ми дай някаква ръка или нещо. О, не! Едно за йогата, но за нас! Обидена съм, че можеш да го направим, но трябва да му хванем цаката. Истина. Оха. Аз ще съм отгоре, защото аз му седа на ръце. Ти можеш да седиш на ръце? Ми, не знам, ако ще можеш да пробваме. Как така е? Аз отгоре мога така да си. Добре.
Давай. Така, мятам се да знаеш. В смисъл... Ма трябва обратно да... Да, знам, ама се мятам. Добре. Най-много му цапнеш по главата. А боли ли те така? Не. Ама дръжти гърба! Да, трябва. Чакай, не бях спълната. Долу трябва да си. Да, не бях спълната, добре. Така. Чакай, ако служа от всички кът... Вича, добре. Пашнията обнела. Добре. Пускай се. Добре. Другото много трудно се прави. Знаеш, от краката трябва да си много изпълнати. Ама първо дай си ръцете първо. Не, те си събрани. Дай си ръцете първо. Така, дай си единия крак. Ця. Косна. Айде! Май се стари! Добре, май сме изправени. Много, особено гърба ми нещо. Нам май много ми пари. И на мен. Добре, това беше... И това дай да пробвам. Айде. Моли, не мога. Добре, следващата поза. Кой ще отдолу? Не знам как да кажеш. Гати кучешката. Дай, аз ще съм отдолу. Значи трябва да съм хваната да. Да. Тук. Чакай сега. А крака. Колената ли трябва да ми хванеш? Да. Да. Маги да не падна върху лицето ти. Смотри, аз какво трябва хвана? Коляното. А, колената. А, сигурна ли си? Ма това е много на ръцете тежест. Аз съм давай. 50 кг. Ей, аре бе, 50 кг. Скачи! Чакай. Добре. Готова ли си? Да, трябва. Ама ходи ме за колената, моля те. А, така. Назвате. Едно! Не! Вече е пета! Вече бъде пета, ма пак. Хвана, какво? Не мога. Само да бъдете какво е написано. Йога чалендж партнер. Изи! Изи! И това. Това... Ако искаш да го пробвам, ама не знам. Аз мога да, аз така ще погад мога да направя. Чакай, за кръста. Не, някъде там. Добре, а сега трябва през кръста да ме хваниш, да ми държиш и диви... А, там! А, стой! Държиш ли? О, не стана, човек! Добре. Не, това ще е там нема. Добре. Остави се разрива. Много яко. Добре, това... Аз ви казвам, ние сме аз го сейфна. А, добре. Ние сме майстори, бе. Само, че ти предлагам аз да съм отдолу, понеже не съм сигурна, че така ще мога да се извия крака. Добре, давай да пробвам. Първо ти трябва да ми хваниш моя крак. Да. Добре. Дай малко напред, а така. Първо трябва да хваниш моя крак. Ще го хваниш, защото ще литни. Левия. Чакай, ще ти дам левия. Тук. Добре. Чакай, ако падна върху теб. Ей, ми живи, здравей. Ма не съм... Чакай, събери си краката, събери ги. А, така. Да. Чакай! Страхва ти ли там тава? Ми, усвенявам... Предлагам, да, първо, да, стой така. Вземи ми крака, аз мога да седа на ръце, няма зло. Държи си го! Държи го? Да. Окей. И след това? Окей, трябва да заставиш по... Не това. Да. Това ли ще е последното? Да. И така, приятели, живи сме. Остана ни последната поза. Да. Сме много пото. Аз съм сега на момента. Чувай, окей. Чакай сега, стоиш ли? Да. Не знам, че какво трябва да правиш, ама аз стоя. Давай. Хвана краката и правя така. В смисъл, хубаво гъм се от една страна на другата, разбираш? Трябва да ти легна. Ама аз трябва да съм много опъната. Да, защото аз трябва да съм ти на дупето, не на кръсташ. Така? А, така, стой се. Дързо! Едно, три, четири,
харесва, ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и за каналът на Алекс, Бог. Защото, както казах, скоро ще има видео и с мен в него. Да. И също така можете да последвате инстаграмчетата ни и ще се видим другия път. Пишете долу в коментарите дали искате още видеа. Да. Които да правим двете. Заедно. И предлагайте идеи. Да. До другия път. Чао! Чакай, трябва да затворя. What a wonderful world.